събирани страста към пътуването. Събирани нетърпението за свежите моменти. Събирани любовта към близките. Събирани и волята да помагаме. Поредна година Avon България и Фантастико обединяват сили в борбата срещу рака на гърдата. Всеки от нас може да стане посланник на доброто, като подари на близка жена благотворителният лосион Розова мисия. 100% от печалбата на този продукт ще бъдат дарени на фонда на Avon, който подкрепя фондация 1 от 8. Една от 8 жени има нужда от нашата подкрепа.